камелят. O beyaz şeyleri alsana, al kökleri. Batiste ile şey versene, terlik dışarıda giymek için. O terlik arıyor şu anda. Те и моите са толкова големи чушки, защо... Ой, и тебе да те снимам, ела. Дай поздрави на камерата. И като моля. Мони ще каже, баща ми на моята камера не излиза на Деница. Виждаш ли се, я? Виждаш ли се сега? Не се виждам, той не снима. Ема, не те ли снима сега? Снимаме. Добре, дай, Чакай. ще се сбиваме, дай я да копна. Не, чакай сега камерата да ме снима, че правя, после ще ти дам на тебе. Само за секунди да ме види. Ана! Що ги късаш? Това е бурен, бе! Не е бурен. Ти като моли да си сложим такова, вика моли... Това не е бурен, бе. За мен е бурен. Колко искаш имам? Нищо, аз ще го сложа. Донеси ги вътре. Ще ти го дадам. Чист бурен е това, бе. Не му търването. Баница ще ти направят. Да, аз имам толкова спанак, се чудим какво правим. От това, че направим. Това е лабада, бе. Ама... Знаеш, че има полета лапът при нас. Ама те всички видове не се ядат. Ядат се при нас, даже един ме пита как ги стерилизирам. Викам, аз лапът не берам. Как, ето, после ще... Ма той е почнал, виж сега. То се бере, виж. Почнал е да на петна става Да, кафя. бе, на петната ги хвърлям, ама... Зато всички са на петна. Ето това е там. Добре. Ето само това е. Добре. То по-пресничко, аз ще го донеса, да е. Пъти какво си? И Монито миналата година вика, ще ускубя тревата, отиде Кантарона ускуба. Откога? Кантарон. Това вече Кантарион. кантарон. Викам, моли, викам, цялата градина това ли намери? То копано е тук, само... То като себето си беше от една комшийка преди години. Такова е това червеното, къде е там насъхнало Мак. мак. Обаче той е такъв голем, розов. Къде бе? Не е такъв. Толкова и розов, то не е червен. И аз го видях у пинеума и тъпна го мислих, че е тъмно. Сега виж го некъде, после Бони видяла топата, какво търси, тук и тя го и тя вика, слушайте сега, и мамата вика, аз ви няма да си мълча. Вика, няма да ви пипате мака, една комшийка го даде.
Той трудно се фаше, обаче фалелите не му отърване, братче. Сега от всекъде вика, няма да ми фърляте мака, бе. Това е трън, бе. Не е трън, вика. И тя така моли, дойде и ги тръбна. Да, и аз сега малко да ме снима, няма само ти да. Но не е такъв мак, такъв е... Белите корени трябва да ги хвърляш. Те ли трябва да ги свърли? Да. На Аз тук. не го копам това. Не де толкова. А гледай колко е место. При нас с такова носи колко. А защото съм Той копала копано. пролетта за това. Не, да копам пак не мога да се изкопам. İşte bu şekilde kazıyoruz. Знаеш колко копаш? Верно ли те да ги